От тогава до сега Бермудският триъгълник все още е обвит в мистерия. Съществуват много различни истории за това място, но и до днес няма конкретно обяснение за тази мистериозна област. Всъщност, в продължение на много десетилетия, това място е център на мистерии, изчезване на кораби, самолети и хора, които сякаш просто са изчезнали без ясно обяснение. Но колко истина има в тези легенди? Преди да обсъдим странните случки, трябва първо да разберем какво всъщност представлява Бермудският триъгълник. Според популярното вярване, това е част от Северния Атлантически океан, разположена между Бермудите, Пуерто Рико и източното крайбрежие на Съединените щати. Изненадващо е, че всъщност няма официални граници на това място. Дори за точния му обхват експертите все още не са единни. Има оценки, според които площта му надхвърля 500 000 квадратни мили, докато други вярват, че е дори по-голяма от това. Поради това е трудно да се определи колко инциденти или изчезвания наистина са се случили в така наречения Бермудски триъгълник. С течение на времето се променят и границите, които използват различните писатели и изследователи. Затова някои инциденти, които преди не са били част от Бермудския триъгълник, по-късно вече се включват в неговата история. Въпреки това, едно нещо не може да се отрече. В продължение на много векове в тази част на океана са се случвали множество събития, които са довели до създаването на една от най-големите мистерии в съвременната история. Забележително е също, че още преди да стане популярен терминът Бермудски триъгълник, вече е имало доклади за необичайни преживявания в този регион. Едно от най-ранните сведения е още от плаването на Кристофър Колумб през 1492 година. Докато прекосява Атлантическия океан към Новия свят, той е записал някои свои наблюдения относно необичайното движение на компаса и светлините, които екипажът му уж е видял в далечината. Не е ясно какво точно са видели. Възможно е това да са били просто природни явления. Но с течение на вековете тези истории станаха част от нарастващата легенда за Бермудския триъгълник. В същото време районът се намира и на един от най-натоварените морски и въздушни маршрути в света. Всеки ден хиляди и хиляди морски съдове и летателни апарати преминават от тук. Поради големия трафик не е изненадващо, че понякога се случват инциденти. Но за мнозина това просто обяснение не е достатъчно. Как Бермудският триъгълник придоби репутацията си като едно от най-страшните места на планетата? Защо тук се откриват кораби без екипаж? Защо има самолети, които никога повече не са били видени? И защо и до днес продължава да се спори дали под повърхността на този океан не се крие още по-дълбока тайна? В това видео ще разгледаме някои от най-известните легенди за Бермудския триъгълник. Ще разберем също така, кои от теориите имат научна основа и кои са просто плод на въображението. От необичайните метеорологични условия до легендите за изчезнали цивилизации, постепенно ще разкрием една от най-дълго съществуващите мистерии на съвременния свят. Но преди да започнем, не забравяйте да харесате това видео. Това е много важно за нас, братя. Content Creator. Много благодаря и сега нека започнем. За тези, които не знаят, докато историите за Бермудския триъгълник стават все повече, едно нещо прави впечатление. Колкото повече се връщаме назад във времето, толкова повече се увеличават и докладите за странни случки в този регион. Но не всички истории имат еднаква тежест, когато става въпрос за доказателства. Един от източниците, които изследователите често споменават, са записите на Кристофър Колумб по време на неговото историческо плаване през 1492 година. Според преведените части от неговия дневник, имало случаи, когато екипажът му забелязал необичайно поведение на компаса. Има и съобщения за малка светлина, която те видели в далечината, докато плавали през Атлантическия океан. В наши дни може да си помислим, че такива наблюдения са нещо нормално. Но нека си представим ситуацията тогава. Тогава все още нямаше модерни навигационни системи, нямаше сателити и Европа имаше много малко познания за обширния океан от другата страна на света. И всичко, което не може да бъде обяснено, лесно се превръща в част от легендите. С течение на вековете репутацията на Бермудите като място изпълнено с опасности става още по-силна. В началото на 17 век английски кораб, наречен Sea Venture, се изправя пред силна буря близо до Бермудите, докато пътува към колонията Джеймстаун. Корабът се разбива и екипажът е принуден да излезе на острова, но не се случва никакво мистериозно изчезване. Но това събитие допринася за имиджа на Бермудите като място, от което е трудно да се избяга, когато природата се разгневи.
Има дори историци, които вярват, че този инцидент е вдъхновил известната пиеса на Шекспир «Бурята». Въпреки че това не е напълно доказано, то все пак показва колко дълбоко е влиянието на Бермудите върху въображението на хората по онова време. Когато настъпва 19 век, започва да се разпространява една от най-известните истории, свързани с Бермудския триъгълник – легендата за товарния кораб Елен Остин. Според популярната версия на историята, корабът уж се натъкнал на изоставен плавателен съд, докато прекосявал Атлантическия океан. Нямало екипаж, нямало ясно обяснение защо е бил изоставен. Но корабът все още бил пълен с товар. Казва се, че капитанът изпратил няколко души от екипажа да се качат на изоставения кораб и да го отведат обратно към местоназначението си. Но след силна буря, те изгубили контакт с този кораб. Когато го открили отново, вътре вече нямало хора. След това, според легендата, те отново изпратили екипаж. Но при втория опит, корабът напълно изчезнал заедно с хората, които се качили на него. Зловещо е да се чуе. Но тук става важно да се прави разлика между легенда и история. Според анализите на морските историци и старите корабни регистри, няма солиден документ, който да доказва, че цялата версия на тази история се е случила така, както често се разказва днес. Вярно е, че е имало кораб на име Елен Остин, който е плавал в Атлантическия океан по това време. Но много от детайлите на така наречения инцидент с призрачния кораб се появяват само в по-късни разкази и първоначалният им източник не е ясен. С други думи, това може да е по-скоро част от морския фолклор, отколкото потвърдена история. Но дори да има истории, които не могат напълно да се докажат, има и изчезвания, които наистина са се случили и са документирани. Един от най-големите примери е USS Cyclops. През март 1918 година, по време на Първата световна война, този огромен кораб на военноморските сили на Съединените щати напуска Южна Америка с над 300 души на борда и 1000 тонове манганова руда, използвана за производство на стомана. Cyclops е един от най-големите товарни кораби на американските въоръжени сили по онова време. Но докато пътува към Балтимор, той изведнъж изчезва. Няма подаден сигнал за бедствие, няма открити останки, няма оцелели свидетели. И до днес това остава една от най-големите загуби на кораб в историята на военноморските сили на Съединените щати, която не е пряко причинена от бойни действия. И тук започна да се обръща по-сериозно внимание на Бермудския триъгълник. Това вече не беше просто разказ на моряци или легенда, предавана от поколение на поколение. Вече има истински инциденти, записани в историята. Събития, които дори след десетилетия от случилото се, остават загадка. Все още има въпроси, на които не е напълно отговорено. Но по-големият въпрос е този. Наистина ли има специална сила, която действа в Бермудския триъгълник? Или пък тези мистерии са просто резултат от комбинация на екстремни метеорологични условия? Мощни морски вълни, човешки грешки и легенди, които са се разраснали и предават през поколенията. Колкото по-дълбоко навлизаме в нашето разследване, толкова по-трудно става да разграничим кое е истинско доказателство и кои са историите, станали част от морските легенди. Въпреки това, ако има един инцидент, който наистина е утежнил репутацията на Бермудския триъгълник, това е изчезването на USS Cyclops. Въпреки мащабното издирване, изглежда, че целият кораб е бил просто погълнат от океана. Поради това изчезването на USS Cyclops остава и до днес като една от най-големите неразрешени морски мистерии в историята на военноморските сили на САЩ. Дори самият президент Удроу Уилсън тогава признава, че никой не знае какво наистина се е случило, освен самото море. Мистерията се задълбочава още повече, когато след няколко десетилетия изчезват още два кораба, свързани с Cyclops, по почти същия маршрут. Въпреки че има теории, които твърдят, че може да е имало структурни проблеми или лошо време, все още няма категоричен отговор, който да е приет от всички. С увеличаването на подобни случки, съзнанието на обществото започва да се оформя мисълта, че може би наистина се случва нещо необичайно в тази част на океана. Но не само корабите станаха център на разговорите. Към 40-те години на миналия век, дори самолетите започнаха да се свързват с нарастващата легенда за Бермудския триъгълник. Един от най-известните случаи е изчезването на полет 19 през декември 1945 година. Той се състои от 5 военни самолета на военноморските сили на САЩ, които просто провеждали рутинна тренировъчна мисия от Флорида. Една обикновена тренировка, която пилотите са правили хиляди пъти. Но докато били във въздуха, командирът на полета започнал да се обърква относно тяхното местоположение. Според записаните комуникации, те имали затруднение да определят къде се намират и в коя посока трябва да се върнат. Докато ситуацията се влошавала, горивото им също започнало да свършва. След няколко часа прекъсната комуникация,
Повече никой не ги видял. Случаят станал още по-мистериозен, когато изчезнал и спасителният самолет, изпратен да ги търси. Заедно с него изчезнал и екипажът му. В продължение на много дни военните провеждали мащабна операция по издирване, но не открили нищо, дори и най-малка следа. Ясни доказателства, които да обяснят изчезването на самолетите. Поради това, полет 19 се превърна в един от най-често използваните примери от онези, които вярват в мистерията на Бермудския триъгълник. Но според съвременните анализи на авиационни историци, има вероятност комбинация от навигационна грешка, лошо време, ограничено гориво и състоянието на морето да са причините за трагедията. Въпреки това, тъй като тогава не са открити останки, спекулациите продължили. В продължение на десетилетия серията от изчезвания не спира до тук. В края на 40-те години на 20 век, два пътнически самолета на британските южноамерикански авиолинии изчезват при отделни инциденти. Докато летят над Атлантическия регион, който често се свързва с Бермудския триъгълник, първият е Стар Тайгър, следващият е Стар Ариел. И в двата случая точната причина за изчезването не беше веднага установена. Поради това списъкът с събития, използвани за подкрепа на легендата за Бермудския триъгълник, отново се увеличи. Докато броят на тези истории нарастваше, настъпи една важна промяна. Мистерията получи име. През 1964 година един американски писател използва термина «Бермудски триъгълник» в статия, която свързва различни изчезвания на кораби и самолети в рамките на обширен регион в Атлантическия океан. За първи път изглеждаше, че се оформя голям пъзел. Отделните инциденти, случили се през вековете, бяха обединени в една история. И тъй като нямаше ясен отговор за много от тези инциденти, общественият интерес бързо нарасна. Това беше и времето на студената война, време на тайни проекти, време на конспиративни теории. Време, когато много хора вярваха, че има неща, които се крият от правителствени и военни организации. Затова не е изненадващо, че много хора веднага повярваха, че може би има по-дълбока причина за изчезванията. Към 70-те години започнаха да излизат книги, които предлагаха различни обяснения. Някои твърдяха, че това е свързано с изчезналата цивилизация на Атлантида. Други пък предположиха странни магнитни феномени, тайни технологии или дори влияние на същества от други планети. На този етап Бермудският триъгълник вече не е просто морска мистерия. Той се превърна в световен феномен. Легенда, в която се преплитат истинската история и митовете. Неразрешени изчезвания, мистерии, наука, предположения и човешко въображение. И колкото повече книги, документални филми и предавания излизат по темата, толкова повече се размива границата между доказаната истина и историите, създадени само от страх и мистерия. Сега, докато Бермудският триъгълник набира популярност по целия свят, бързо се разрастваха и теориите, опитващи се да го обяснят. И тук разговорът започна да се отдалечава от науката и да навлиза в света на легендите, паранормалните истории и научната фантастика. През 70-те години няколко книги станаха бестселъри, като дадоха по-странни интерпретации на изчезванията в Бермудския триъгълник. Един от най-известните автори е Чарлз Берлиц, който представи теории, които и до днес често се чуват в интернет и документални филми. Според написаното от него е възможно Бермудският триъгълник да е свързан с изчезналата цивилизация Атлантида. Други от неговите идеи предполагат сили, които съвременната наука не може да обясни. Някои казват, че може да има портали към други измерения. Има и такива, които вярват, че в района може да има извънземна активност. Има и теории, които твърдят, че регионът се използва като място за отвличания от извънземни. Всъщност, тези идеи оказаха много силно влияние върху популярната култура. Дори във филмите и телевизионните предавания често се изобразява Бермудският триъгълник като място, където хора изчезват заради същества от други планети или сили, които надхвърлят нашето разбиране. Но докато тези истории са забавни, учените поеха в съвсем различна посока. Вместо да търсят отговори в Атлантида или извънземни, те изследваха метеорологичните записи, океанските течения, навигационните системи и докладите за инциденти. И докато данните се увеличаваха, постепенно се появи едно по-просто обяснение. Това, че е просто, не означава, че е погрешно. В много случаи най-простият отговор често е най-близо до истината. Един от най-често споменаваните проблеми е този с навигацията. Много хора вярват, че Бермудският триъгълник има странен ефект върху компасите.
Това вярване произлезе от доклади на първите изследователи и в някои случаи на изчезнали самолети. Но според геофизиците има естествено обяснение за това. Магнитният север и географският север не са на едно и също място. Поради това навигаторите трябва да вземат предвид така наречената магнитна деклинация, когато определят посоката. В различните части на света тази разлика се променя. Ако изчисленията са грешни или навигационните данни не са коригирани, е възможно маршрутът на кораб или самолет постепенно да се отклони, без това да бъде забелязано веднага. Но има една важна подробност тук. Бермудският триъгълник не е уникален с това явление. Това се случва на много места по планетата. Освен това, опитните пилоти и капитани много добре познават тази концепция. Тя е част от тяхното обучение и ежедневни операции. Затова, за повечето експерти, теорията за компаса не е достатъчна, за да обясни всички изчезвания. По-вероятно е да има множество фактори, които се комбинират. И един от най-важните фактори е времето. Когато погледнете на картата, ще видите, че Бермудският триъгълник се намира в регион, който редовно е пресичан от тропически бури и урагани. Атлантическият сезон на ураганите ежегодно причинява едни от най-силните бури в света. Дори и в съвременната епоха с сателитонаблюдение и усъвършенствани системи за прогнозиране, тези бури все още могат да причинят сериозни щети. През 2024 година няколко силни урагана в Атлантическия океан причиниха мащабни разрушения в различни части на Карибите и югоизточните щати на САЩ. Това показва, че дори в ерата на съвременните технологии, този регион остава изключително опасен, когато се съчетаят силни ветрове, огромни вълни и бързи промени във времето. А ако е трудно да се справим с това днес, още по-опасно е било по времето на старите кораби и ранната авиация. В средата на необятния океан понякога са достатъчни само няколко часа силна буря, за да изчезне един кораб, без да има възможност да изпрати сигнал за бедствие. Когато потъне в дълбините на Атлантическия океан, останките му може никога да не бъдат открити. Тук започва да се оформя картината, която разследващите отдавна търсят. Не е мистериозна сила, не е портал, нито е тайна база на извънземни, а е комбинация от опасно време, силни вълни, сложни навигационни предизвикателства и необятния океан, който може да скрие доказателства в продължение на много години. И докато се правят още повече научни изследвания, ние се доближаваме до възможността най-голямата тайна на Бермудския триъгълник да не е какво се крие тук, а колко лесно хората превръщат неразгадани трагедии в легенди. Когато се говори за Бермудския триъгълник, вниманието често е насочено към изчезналите кораби и самолети. Но има още един важен въпрос, който трябва да се зададе. Ако това не е дело на извънземни, изчезнали цивилизации или някакви паранормални сили, каква е истинската причина за толкова многото инциденти в този регион? Един от отговорите, които често дават океанографите, е самата сила на океана. В средата на Атлантическия океан понякога се образуват така наречените вълни-убийци. Това са огромни вълни, които са много по-големи от това, което моряците обикновенно очакват. Според проучванията, съществуването на тези вълни е реално. И те вече са били регистрирани от съвременни инструменти. Има случаи, когато височината на някои вълни-убийци достига над 100 фута. Представете си сграда, почти толкова висока, колкото 10-етажна сграда, която изведнъж удря кораб насред морето. За старите плавателни съдове, които нямат модерни системи за прогнозиране на времето, едно такова събитие е достатъчно, за да причини катастрофа. Но не само вълните са предизвикателство в тази част на Атлантическия океан. Друг важен фактор е Gulfstream. Според Националната администрация за океаните и атмосферата, или НОАА, Gulfstream е едно от най-силните океански течения в света. То преминава през западната част на региона, който често се свързва с Бермудския триъгълник. Поради силното си течение, то може бързо да отклони кораб от първоначалния му маршрут, ако навигаторът не е изчислил правилно. Още по-важно е, че когато се случи инцидент, Gulfstream може бързо да отнесе всякакви отломки или останки далеч от мястото на инцидента. Затова в някои случаи, дори да е настъпила катастрофа, е възможно екипите за търсене да имат затруднения да открият веднага следите от нея. С течение на годините се появиха и други научни теории. Една от тях е хипотезата за метановия газ. Знаем, че метанът е парников газ, но има и големи негови залежи, заровени под морското дъно в различни части на света.
През 2016 година изследователи в Норвегия откриха големи кратери на морското дъно, за които се смята, че са се образували вследствие на изпускане на метан от седиментите под морското дъно. От тук някои хора предполагат, че може би подобен процес се случва и в Бермудския триъгълник. Идеята е, че ако голямо количество метан изведнъж излезе от морското дъно, плътността на водата може да намалее и корабът да има затруднения да остане на повърхността. Концепцията е интересна, но има един важен детайл. Няма солидни доказателства, които да показват, че това е причината за изчезванията в Бермудския триъгълник. Много учени казват, че това остава хипотеза и все още не е доказано като основна причина за нито един голям инцидент в региона. И тук стигаме до най-важната част на разговора. Какво казват действителните данни? Когато премахнем митовете, филмите, романите и конспиративните теории, това, което остава, са данни за морски и въздушни инциденти. И според анализите на морски изследователи и организации за безопасност, няма доказателства, които да показват, че броят на изчезванията в Бермудския триъгълник е по-висок в сравнение с други натоварени морски маршрути по света. В действителност, повечето причини за инциденти в този регион са същите като причините за инциденти в други части на планетата. Лошо време, човешка грешка, механични повреди, навигационни грешки и естествено опасни морски условия. Това е причината много съвременни експерти да вярват, че истинската мистерията на Бермудския триъгълник не е защо тук има изчезвания, а как една поредица от отделни инциденти се е превърнала в толкова голяма легенда. В продължение на повече от един век, книги, списания, филми и медийни репортажи са свързвали различни инциденти, докато се оформи образът на място, което сякаш е специално прокълнато. Но когато се разгледат доказателствата по хладен и научен начин, се появява различна картина. Това не е свръхестествено място, не е портал към друго измерение, не е и територия на извънземни, а просто част от Атлантическия океан със сложни метеорологични условия. Силни вълни, бързи течения и огромен океан, който може да скрие следите от бедствия в продължение на много години. И може би това е най-забележителната част от историята, защото това показва, че понякога най-голямата мистерия не е на дъното на морето, а в начина, по който създаваме легенди от преживяванията си. Събития, които не можем веднага да обясним. И тук истинската картина на Бермудския триъгълник става по-ясна. Когато разглеждаме легендите, изглежда, че това е регион, в който изчезването на кораби и самолети е нещо нормално. Но когато анализираме действителните данни, събрани през десетилетията, се появява съвсем различна история. В света на морската безопасност един прост въпрос е от съществено значение. Наистина ли Бермудският триъгълник е по-опасен от другите части на планетата? До момента няма доказателства, които да подкрепят тази идея. Според анализите на различни морски организации и агенции за безопасност, броят на инцидентите, които се случват в този регион, не надвишава очакваното ниво за място, през което преминават толкова много кораби всяка година. В действителност, повечето от съвременните изчезвания и инциденти имат обяснения, които също така често се срещат и в други части на света. Лошо време. Силни ветрове, високи вълни, навигационни грешки, механични повреди и решения, взети от хора при трудни условия. Същото се появява и в авиационните регистри. Когато се анализират самолетните катастрофи в този регион, се вижда, че много от инцидентите са се случили при излитане или кацане, а не в средата на въздуха, където легендите често поставят центъра на мистерията. В случая с известния полет 19, много съвременни анализи сочат възможността за навигационно объркване и човешка грешка. Въз основа на записаните комуникации изглежда, че е имало грешна преценка за местоположението от страна на лидера на полета. Поради това е възможно да са продължили в грешна посока, докато постепенно им е свършвало горивото. Това не е паранормално, нито свръхестествено. Това е трагедия, която може да е резултат от грешки, които се случват дори на опитни пилоти. А що се отнася до времето? Трудно е да се подцени неговото въздействие в този регион. Бермудите, Флорида, Пуерто Рико и голяма част от Карибите са сред местата, които редовно са засегнати от тропически бури и урагани. В продължение на много поколения, хиляди бури вече са преминали през Атлантическия басейн. Дори и днес, с наличието на сателитни изображения, метеорологичен радар, прогнози с изкуствен интелект и системи за наблюдение в реално време,
Тези бури все още успяват да причинят сериозни щети на общности, кораби и самолети. Ако днес ефектът им е толкова голям, по-лесно е да разберем защо са се случвали толкова много инциденти по времето, когато не е имало модерни технологии. Може би това е частта от историята, която често се пропуска. Не е нужно да има база на извънземни под морето, за да изчезне нещо. Не е нужно да има портал към друго измерение. Не е нужно да има проклятие. Понякога е достатъчна комбинацията от силни бури, мощни вълни и безкрайни океани. И една малка грешка в навигацията, за да се случи трагедия. И колкото повече разширяваме знанията си за океана и атмосферата, толкова по-добре разбираме защо се е създала легендата за Бермудския триъгълник. Истински инциденти наистина се случват. Истински хора наистина са изчезнали. Истински семейства наистина са загубили свои близки. Но връзката на всички тези събития с някаква мистериозна сила никога не е била доказана. В крайна сметка, Бермудският триъгълник може би не е най-страшното място в света. Може би дори не е и най-опасната част от океана. Истинската му сила се крие в способността му да разпалва нашето въображение. Защото всеки път, когато се случи нещо, което не може да се обясни веднага, е в човешката природа да търсим по-дълбока причина. И може би това е причината, поради която легендата остават живи и до днес. Не защото има тайна сила, скрита под Атлантическия океан, а защото Бермудският триъгълник се превърна в перфектен пример за това как историята, трагедията, науката, медиите и въображението се съчетават, за да създадат една от най-дълготрайните и най-известни мистерии на модерното време. И когато премахнем всички легенди, остава една проста истина. Бермудският триъгълник не е специален заради изчезванията, които се случват там. Той стана специален заради историята, която светът създаде за него.